Здравейте! Искам да дам кратък апдейт за това, какво се случва с нас тук във Варна. За тези от вас, които искат да се информират или да застанат зад нас в молитва и ходатайство. Благодаря на всеки един, който по някакъв начин го вълнува делото във Варна и се моли за нас, или поради тази информация ще застъпи за нас в молитва. Понеже отвъд самото приключение, това да отидеш цялото семейство в нов град, където нищо не познаваш, никой, самото приключение за мен това е, и вид приключение, има своите и други страни, в които имаме нужда от подкрепа. Понеже ние не сме дошли тук просто да се преместиме и да си търсиме прехраната, сме дошли с дадена цел. И наистина имаме нужда от вашето ходатайство. Напоследък наистина разбирам колко е ключово единството в духа. Колко е ключово да сме единни в духа и аз да съм едно с прелом. И затова ще анонсирам много кратко нещата, за които наистина имаме нужда от подкрепа в молитва. Едно от нещата е болестите. Някъде изобщо дори откакто сме дошли, постоянно сме под някакви вируси. Дори от декември месец, честно казано, от средата на декември до сега, постоянно има някой болен. Постоянно някой е болен. Декември към края Дани и Слави, моите двама по-големи синове, влезнаха в болница с бронхопневмония. След това Дани на 2 пъти, след болницата на 2 пъти боледува от гнойна ангина. Сега Слави в този момент, когато дам този апдейт, в този момент Слави е отново в болница с двойно бронхопневмония. Алиса в момента също със здравето не е много добре физически. И ако и да сме психически, както се казва, на ниво и да сме свежи, тези физически проблеми наистина ни създават големи неприятности. И лично на мене по някой път ми е много трудно да излезе отвъд това, да мисля какво ще стане с семейството ми, как ще се развият нещата, защо постоянно се боледува. Едно от нещата, които наистина имаме нужда от вашата подкрепа, е ходатайство за здравето. Естествено, нещата са свързани, те са и демонични, и практични, и това, че сменяме климата. Другият проблем е, че в новото жилище, в което сме, т.е. от 6 месеца, откакто дойдохме, като дойде есента, започна навсякъде да излиза мухъл, което мислиме, че е и доста подпомага инфектирането на дробовете и изобщо от всичките инфекции в гърлото и в дробовете. И е много неприятно, честно казвам, във всяка една стая започва да плъзва този мухъл. Имаме нужда наистина от подкрепа, това да намеря правилното жилище. Изобщо ми костваше много да се съглася, изобщо да търся друго жилище, понеже с 6 човека сега се преместихме, сега изведнъж пак трябва да се местиме. Тук мястото иначе е много добро, на ключово място сме в града, централно място, на много добра цена. Обаче не може да си позволя да оставя семейството си в този мухъл и в това нещо, което става с този апартамент. Имаме нужда наистина от молитвена подкрепа за мене лично, за сила, за това да намерим правилния апартамент, да се взема сериозно с този проблем. Понеже, както се казва, тези неща възпрепятстват делото. Когато нещо не е наред с семейството, аз лично не мога да съм ангажиран с мисли, с действия за делото. Това са 2 практични неща, в които семейството имаме нужда. Имаме нужда, друга голяма нужда, лично аз и като цяло, е това
Бог да ни даде мъдрост, как да се задвижиме крачка по крачка в това, което Бог има за тази църква и за нас, какво да осъществиме и как да започнем цялото това дело във Варна. Имам нужда наистина от вашата подкрепа за сила, за свежест, за това да мога да преодолея всичките, дори и мои дефицити, да преодолея всичките неща, препятствия, както виждате, има и препятствия, да преодолея духовния климат, който хич не е лесен, да се свържа с правилните хора, да мога да имам правилните контакти и да мога да осъществя тая истинска духовна връзка с дадени хора и да започна ученичеството. Това, което за мен е основата на една църква, да започне ученичеството. Да може да се... Също друга една нужда е, аз ви казах се всъщност как да започне цялото нещо. Крачка по крачка. Това са в момента, така като гледам основните нужди. Основните нужди да ни държите в молитва. Основните нужди, наистина имаме нужда от вашата подкрепа. За мен е много насърчително хора, които са ми се обадили или по някакъв начин ми пишат имейли, смс-и, с това, че просто за делото. По някакъв път цялото това нещо е толкова насърчително. Да не се чувстваш сам в цялото нещо. Естествено, аз не съм сам, но по някой път наистина имаме нужда от тази елементарна подкрепа в молитва и с едно имейлче. Не е задължително да си губим времето в телефонни разговори, може с един имейл, когато имате време, с един СМС. По някой път да кажете, ако Бог нещо ви е казал за нас, или просто да ни кажете, че ни държите в молитва. Това за нас е много ценно. Сега го разбирам колко е ценно, когато си далече от приятелите и от дома, и дори от дома в Перник, който за мен все пак беше една църква, която ме държеше, в която имах нещо там, което застава зад мене. Така че наистина разчитам, че това дело може, в някой от вас ще влезне в сърцето му и ще има желание отвътре наистина да ни подкрепи в ходатайство. Вярвам, наистина съм убеден, че всичко започва в духа. Колкото и да звучи духовно, всичко започва в духа. Ако няма силна молитва, силен дух, с който да се започне цялото нещо. Ако няма тласък в духа, наистина е много трудно и почти невъзможно. Невъзможно е да започнеш нещо истинско, без да се е заченал и без да има сила в духа. И така, това е от нас. Благославяме ви и ви обичаме.